Днес, както виждате, ще се майка. О, сил. Как не избегна? Чичо дядко. Чичо дядко. От Google Play. Google Play магазин. Да. Аз знам. Cosa ancora se ne vuoi e ne così. Трябва да се бавя на това. Нищо. Не мога да джъмпна. Един път да джъмп. Глупост. Яко обсидиан. Ще го населим, не дай. Виж ги, виж ги. Виж ги. И това ще е за този Да, виж ги кости. Чай сега клип. Така къщата. Да, Откъде ми хърна това клип къща? Да, бахти кости. Имаш клип? Да, Или тук някъде имаш овце. О, храна. Стига куковица. Какво ще чупи? Чакай малко. Има тая ми храна. Сега ще гледам. Мога овце от такова. Вълна. О, колко още има такова. Я вижте. тази програма става ли за компютър? Не, има други програми за компа. Я кажи някой. Не знам. Окей, значи напишем в Google Chrome не знам. И някаква програма да не знам. Не, не сте виждали така програма. Лъче не за снимане. Абе, кога повече се паде тази? Едно вълна и още Едно вълна. Вой, тук е бъдено със сирене. Виж ги, бе! Виж ги, бе! Тук ще стане някаква любов, гледай. Гледай. Това са деца с селена. Тук ще стане някаква любов между той и той. Виж ги. Ще стане любов, че ще стане любов. Ме представя всички седи тук да са мъже. Пак любов. Не, не искам. Аз не искам любов. Корши. Искате да намеря някаква крава да и две крави и таки. О, овца. Не, няма да бъде в това. Защо? Сега не знаеш къде е вълна. Който знам. Това ще бъде за този клип, надявам се да сте. Не! Къде? Нищо, тук е една крава. Вижте. О, пасе. И крава. Ще накарам да се пива. Я те пшеница, не да ги Знам. помамиш. Знам. Юху, коста шукай. Абе, коста
Ид. Няма. Няма това. Чай сега да вомите обаче. Ама готовиш с хляба да го. Добре, айде скирката ще чука. Много бързо е. Не, да. Избавя. Чай. Чупи с вълна. С дърво. Ама га, с вълна. Не, чакай. Я съм смешна. Бе, да, много. С пченица. Аре, това да бъде за този тип. Не. Много са малко. Ой, това ще бъде този клип. Надявам се да ви е харесал.